duša, da mi ispratiš duha. Bože moj, men spasi od grehove temi, sa slava me obleči. Sam stoja сега, моля се, о душа, да ми изпратиш духа. Боже мой, мен спаси от греховете ми, със слава ме облечи. Слава осана на Теб, Исусе, че с кръв изкупил си ме. Слава осана на Теб, Татко мой, че не спасил си ме. Аз ще живея за Тебе сега и ще разкажа за Теб на света. Колко велик е моят Бог, пълен е с милост, любов. Аз ще живея за Тебе сега и ще разкажа за Теб на света. Колко велик е моят Бог, пълен е с милост, любов. Сам стоя сега, моля се, о душа, да ми изпратиш духа. Боже мой, мен спаси от греховете ми, със слава ме облечи. Слава осана на Теб, Исусе, че с кръв изкупил си ме. Слава осана на Теб, Татко мой, че не спасил си ме. Аз ще живея за Тебе сега и ще разкажа за Теб на света. Колко велик е моят Бог, пълен е с милост, любов. Аз ще живея за Тебе сега и ще разкажа за Теб на света. Колко велик е моят Бог, пълен е с милост, любов. Пълен е с милост, любов. При кого да отида, Ти си мой Бог, Ти си мой Бог, моя цар. При кого да отида, Ти си мой Бог, Ти си мой Бог, моя цар, моя цар. Величая Те, величая Те, величая Те, Ти си добър. Величая Те, величая Те, величая Те, Ти си добър.
си мой Бог, ти си мой Бог, моя цар, моя цар. Величая те, величая те, величая те, ти си добър. Величая те, величая те, величая те, ти си добър. Величая те, величая те, ти си добър. Величая те, величая те, величая те, ти си добър. Ти си добър. Витлеемската звезда изгрява в нощта, за да покаже пътят към Христа. Бог възлюби света и даде своя син, за да не погине ни един. Витлеемската звезда изгрява в нощта, за да покаже пътят към Христа. Бог възлюби света и даде своя син, за да не погине ни един. Него ще го хваля, Той е Бог на боговете. Него ще издигам, Той е царят на царете. Него ще го хваля, защото Той е благ и милостта му е до века. Него ще го хваля, Той е Бог на боговете. Него ще издигам, Той е царят на царете. Него ще го хваля, защото Той е благ и милостта му е до века. Изгрява в нощта, за да покаже пътят към Христа. В ясла се роди, живот ми подари, за да не погине ни един. Витлеемската звезда изгрява в нощта, за да покаже пътят към Христа. В ясла се роди, живот ми подари, за да не погине ни един. Него ще
царете, Него ще го хвалят, защото Той е благ и милостта му е до века. Него ще го хвалят, Той е Бог на боговете, Него ще издигам, Той е царят на царете. Него ще го хвалят, защото Той е благ и милостта му е до века. Исус Христос. Святи душе, ти каза, че имаш план за мен, план за мен. Знам, че е нещо голямо за мен и аз вярвам. Аз вярвам. Ти прави всичко в мен да те обичам. Обичаш ме твърде много, Исус. Присъствието ти ме кара по-близо до теб. Нуждая се от Твоето присъствие. Ти прави всичко в мен да те обичам. Обичаш ме твърде много, Исус. Присъствието ти ме кара по-близо до теб. Нуждая се от Твоето присъствие. Ще чакам за царя на моето сърце. Ще чакам за царя на моето сърце. Ще чакам за царя на моето сърце. Ти прави всичко в мен да те обичам. Обичаш ме твърде много, Исус. Присъствието ти ме кара по-близо до теб. Нуждая се от Твоето присъствие. Ти прави всичко в мен да те обичам. Обичаш ме твърде много, Исус. Присъствието ти ме кара по-близо до теб. Нуждая се от Твоето присъствие. Ти прави всичко в мен да те обичам. Обичаш ме твърде много, Исус. Присъствието ти ме кара по-близо до теб. Нуждая
присъствие ще чакам за царя на моето сърце. Ще чакам за царя на моето сърце. Ще чакам за царя на моето сърце. Ти прави всичко в мен да те обичам. Обичаш ме твърде много, Исус. Присъствието ти ме кара по-близо до теб. Нуждая се от твоето присъствие. Ти прави всичко в мен да те обичам. Обичаш ме твърде много, Исус. Присъствието ти ме кара по-близо до теб. Нуждая се от твоето присъствие. Ще чакам за царя на моето сърце. Ще чакам за царя на моето сърце. През всичко това, което преминаваш, през всичко това, което преживяваш, ще видиш славата ми, ще видиш славата ми. През всичко това, което преминаваш, през всичко това, което преживяваш, ще видиш славата ми, ще видиш славата ми. През всичко това, което преминаваш, през всичко това, което преживяваш, ще видиш славата ми, ще видиш славата ми. През всичко това, което преминаваш, през всичко това, което преживяваш, ще видиш славата ми, ще видиш славата ми. Ще те хваля, Йешуа, ще те издигам за винаги. Ще те хваля, Йешуа, ще те издигам за винаги. Ще те хваля, Йешуа, ще те издигам за винаги. Ще те хваля, Йешуа, ще те издигам за винаги. Ти си моя Бог, ти си моя цар, на тебе се покланям аз. Ти си моя Бог, ти си моя цар, на тебе се покланям аз. Ти си моя Бог, ти си моя цар, на тебе се покланям аз. Ти си моя Бог, ти си моя цар, тебе се покланям аз. Аз ще хваля Твоето име, ще издигам Твоето име. Аз ще хваля Твоето име, Йешуа Хамашия, лъвът от Юда. Аз ще
ще хваля Твоето име, ще издигам Твоето име, аз ще хваля Твоето име, Йешуа Хамашия, лъвът от Юда. Ще те хваля, Йешуа, ще те издигам завинаги. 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 Ти си моя Бог, Ти си моя цар, на Тебе се покланям аз. Ти си моя Бог, Ти си моя цар, на Тебе се покланям аз. Ти си моя Бог, Ти си моя цар, на Тебе се покланям аз. Ти си моя Бог, Ти си моя цар, Тебе се покланям аз. Аз ще хваля Твоето име, ще издигам Твоето име. Хънла. Да време. Айке халал си слева мопски пампиря. Ами, това е от Адаша, цялото изписване, кошарата, дрехите, тези неща отзад децата са на дъщерята. Изписването, цялото, болницата да отплатих да са живи и здрави. Всичко това е от нас, от Адаша до Рито. И ви да сте живи и здрави. И здрав да нарадва винаги и всякога. Хайде, мамо, който ще... Аз съм менята на Данко, давам 30 лева. Да съм жив и здрав. Дай какво на парче, мамо. Добре, за сега двамата да стоят така, на който иска снимка прави. Една снимчица може ли? Може, как да не може, за това да върха парата. Гледай си, Вари, баба. Една малка сипчица. Не се. Видиш как стах да слаз? А, ваши мамо. Да ни е живо и здраво бебито и много благословено. Цял живот с майка, с бащата са. И се да ги радва. Айде, бабила, да си прави една снимка с тебе. Айде. Тама, ще го вземеш ли? Да, бе. Айде. Айде от тази страна. Айде, да. Да бъде благословени цялото семейство, да расте с майка си и с баща си. Да приготви да е чувски. Буждалци. Как си оковаче, мамо, къде да дам чупат с очувалче? А какво класно ми кажете? А къде че опарно? Как така и ми пияни, да? Айде, мачото така. Мачото така. Айде. Божидара казваш, ама да и Божидара да разстава. А ваши божидара. Готеличка да еще лъщелелю. Кай бори? А къде кокана с пъкло за жика? Бушил, ама бутлачите ки скам наври. Бай, бабо, готеличка. Бил с мама кучкинка. Хала ми чайче, хала кири путка.
Окли са, аз снимки ще аз тъха се меча. Коплон снимката кера чино канал с нанго. Кира? Защото като ще има къде с бръчетка и торта и тогава. Ами, добре. Аджи, ако не скочиш мата. Ама трябва само да клас. Снимка. С деки. Да, ако таки. Да. Сас тук жест. Ми на гардума. Нищо, че а добре снимки дал. Добре кира. Соким, скачи 40 лъс. Не, сними да. Кака я вала. Ако искаш и плече, Шил, кокана се санина. Хайде, тая бебе да клас. Талски овълнено ковали, че сако. Мама, чакай да... Аджи. И ти да си. Жамари чаври. Bona, ви бръчетки с мама. Бака, шапка няма чича. Ачо, мамо, не, чакай, има друга. Аке говорила пак. Мама, каква искаш? Тази е много голяма за него. Виж, тази служи, мама, махни тази бялата. При снимки с кота му мял. Че мари вона халас. Дълъско чучоща, путър чучоща. Пила би вирона, че Герам гек снимка. Свят си, Исусе Христе, свят си Отче наш, свят си Боже мой. Свят си, Исусе Христе, свят си Отче наш, свят си Боже мой. Ти благославиш ме в живота, в твоите рани серен съм, ти помаза ме с миром. Ти благославиш ме в живота, в твоите рани серен съм, ти помаза ме с миром. Айде и сабряки. Мъдрост и живот, пълен си с любов, свят си Боже мой. Ти благославиш ме в живота, в твоите рани. Ачо, айде. И Бибиянка това 10 лева. Че аз лилята и четата стилко. 100, 200, 300, 400, 500 лева. Да ви е живо и здраво. Моя малък принц Лило, да го очаква на Тарош. Добре. Живи и здрави, Бождаро, ела. Да ми е жив и здрав малкия ангел, Бог да го благослови всичките дни на живота ми. Бог да го пази. Ето пази. Сега подари ми чието. Да, ето как го сложи. Ето как го сложи и тук. За бебето. Ето тук отгоре го сложи. Айде за бебито. Това е от баткото. Ето, мамо. Ела сега да се съмери. Микела, ела, мамо, че също. Ето ви е мъчари. Ела тук, мамо. Аз ще седна. Седни, мамо. Микелче, ела да се снимаш с бебето. Я така както си. Да.
Мамо, аз искам. Айде, сега на сина ми. Айде да служи. И жалски е, брачени. Айде да е жив и здрав. От другата леля, майка ми, 200 лева. И Люката. Да е жива и здрава. От мене паяка, столчето. Мамо, От мен паяка и столчето. Да си жива и здрава. Да ни е жив и здрав малкия Драгомир. Малкото ангелче. Ай, кукинка. Ай, путинка. Ала, Хайде мекала, ама биби. Ама, ги. а Сашо, бабу. Го пре. Керла печи. Нищо на керла. Хала торта, сега. Ей. Аз съм копил. Да сама. О, Я дам заради мечето. Честито на семейството, честита радост, бабо, Бог да ви благослови и живи и здрави цялото семейство да сте. много е хубаво. Как се дивиш? Мога ли ви, ама кой да седи, той не седи. Той риде, колко ще да знаеш как риде, сядайте. И ти не знам какво ще Е, тя Тежати чека на хрумта, тала е хурденги хрумта. Бабо, наяти ли са? не, топличко му е вече. Явно когато ме е студено риде. Да си жив и здрав. Я те манди да като старци му прача. Да, после мамо Чарлз до половина. Айде, Лило, поставам за... Забиха, мамо, до половина го е Чарлз. Бождарки, пази си дето. Шайко фасти дали да съм най-наджен на камък. Като живееш на той. Не се дали. Ойром ми, между аз скоро се дали.
Къде пашема? Бождаро, Ай, къде Бождара? кида ни Бождара Тамара. Няма да иде. Полека. А каначо, опа по столатке, ма састо, бесто, сурало. Састри маркате, от род на род да има. Още папо мътъшо. А ти, папо хопес, сутря сутро. Да, ти не папо. Да си жива и здрава. Али ката трудно. Добре. Айде, папо хопе. Папо зда. Някъл си? Соси. Някъде. Папо. Мама. Айде, благословител. Герек снимкам да Y esa orquesta Rumanía.
Чак на боя домашна. Ето, баба Васта дава 30 лева. Бебето да е живо, здрава и да той е благословено. Здрава и бебето да е живо, здраво. Да, много хубав бе. Момиче, калаче. Плачка го на сайдо. Айде, Дино! Айде, Дино! Yaşa Holandiya. Отивай при баба Васа. Баба Васа. Ани, Джулочка, кама принци, мармала. Плаччо. Наказателя на всички видеооператори. Студио Нета! Телевизна прата. Отдавна съм спащала Снимка? Не помню сам. Appena promesso аз отдавна вече видите. Ето час! Четвърта отдава! Това е малкият гъбца!
Долу горе. Чакам, ще подам само то или вече чак кошчето ни успяхме да го сложим. Бебето ли? Да. Отровно. Много риби. Голямо ривани удар. Все гладни, все гладни. Случи ли? Не. Аз да знам, че ви служи. Това ще чак да купя. Шишеница. Аз не знам, да ти кажа Както искаш, слагай така, както да не съм правила такива. Не се притеснявай. Винаги наредихме, нашите са в това гардеробче. И наредихме всичко в гардероб. Много са притесни. Аз направо вчера се разбирах заради дъждата. Заради дъжда? Аз направо се разбирах заради дъждата. Моите деца и аз се в дъжда съм такова изписвала. Виж, всичко е мръсно. Навсякъде. Знам бичката да не бича. Студено. Те сега перят вратата на коридора. Тачом, има гирн мачо. Това е Майя. Ти имаш ли сега вчера? Не, не чувствам. Това е подарък от баба Ани, дядо Иско, за малкия Драгомирчо. Количка, кошчи, дрежки, да е благословен, жив и здрав. Всичко най-хубаво на семейството желаем. От да идем от мен, кажем 100 лева. Тя сестра ми са дали без да... Снимай да иначе. Ai, ce Deus, Maria. Още едно скромно подаръче от
и дядо Иско. Златна гребничка с името. 18 карата, заповядай. Парички за малко. Слава. Такие различные. 500. Бог да го благослови. Като и живичко и здравичко да го пази. Стефи, гледай мамо капе. Гледам ли правилно? Добре. Айде. Айде. Тади краса маршо. Да разгари маме, къде ще пара. Алан покрасинка бабуса. А ти жонче? Алан Мария. А маршо пари, остани се да. Обърни до нобра. Обърни ма холна 20. Айде камо. Каста ми значи. Истина, айде. Айде. Aqui manda vai dar morum por ser. Vai gostar se vestir o bebê. Ela me conta como foi para se Olha que blados não. Mas vou tu me guessar, talvez Deus uralo, Bog da go благослови с майката с бащата. Ами просто хладничка. И чайна ще му кена на черни дай. А ти не фала личко. Meu gela turbo. Ah, tu cara tu casa. Ai, tu cara. Já sabe o que é? Фокусира. Тя в чужбина. Ай.
Много бризгали бамизла. Царство ви сте толкова. Да правим всичко. Ей, така, Не. Сестра Миленка слага 20 и аз 20. Ма да ни питала лично. Беше как тя ти мами учил. Истина бяла малост, че това да маги на малост. Ами пасторка сталост. Ме трябва да моли за малост. Ти пасторската трябва да се моли. Айде, лава, карга. Давай, сам. Халелуя, благословено и свято да бъдем, значи, татко мой. Ето заставаме пред Тебе, Таче, и Те молим да благословиш този татко дом. Благославя това малко ангелче, Таче, защото Ти най-добре всичко знаеш, Исусе. Ние благославяме животът му в Твоето име, Татко. Полагаме кръвта Ти върху него, Боже. Никога болести да не види, Тате. Благославяме животът му да бъде в Тебе, Христос. Да бъде Твой истински последовател, святи души. Защото Ти си Бог над боговете. И ние Ти благодарим за тази рожба, която ни подари, Тате. Благославяме така и майката, и бащата, и бабата, и дядото, и целият дом. В името на Исус Христос ги благославяме. Винаги и всяко да живеят под покрива на всемогъщия Господ Исус Христос. Слава да бъде на Тебе, Тати. Благословен да се до века. Айде, големото ми. Давай. Айде. Не само аз. Давай. Господи, благодарим Ти, Боже, за днешния ден. В това семейство даде голяма радост, Боже. Така благослови сестра ми, Боже. Брат ми, Татко Небесен, така и снахата и синът, Господи. Благослави целия дом, Боже. Да се радват това ангелче, Господи. Да им живо и здрави, да видят внуци, праправнуци. Благодаря Ти за този дар, който даде сестра ми, Боже. Слава, чест, поклон. Боже, благодарим Ти. Благодарим Ти, защото това е наистина голяма радост да видим нашето потомство, да държим в ръцете си и да се наслаждаваме на това, което Ти ни даряваш, Татко. Отдаваме цялата хвала на Теб, Господи, Ти благодарим за всеки един член на това семейство, Господи. И Ти винаги се прославяш в този дом, Господи. Ние Ти благодарим, отдаваме хвала, почет пред Тебе, Господи. Моля Те, Боже, пази майката, Господи, наистина, Господи. Това, което чувства болки в себе си, Господи, Ти възстанови, Боже. Операцията да бъде наистина, Господи, да бъде така, че да бъде изцелена в името Ти, Боже. Да не чувства никаква, Господи, болка в себе си. Благослови я така и таткото на бебето, Господи, благослови. Отвори благословение върху живота им, Господи, за да може наистина да разберат, че Ти си Бог, който наистина, Господи, даваш и то когато даваш, Ти го даваш в изобилие. Слава и почет да бъде на Теб и Ти благодарим и казваме в единодушие. Амин. Таче, амин. Ето халва. Също аз не мялся, душилски. Учи. Да ви жива и здрава. Бог да ти го благослови. Не. Да не наслава. Ето класно. Айде, че.
Daj, искам да въртиш яко! Върти, върти, дай, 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 дай. Ама, дикла, дикла, сангелена, сушакара, мартинела, кюрто сеньорита, кюрто Афродита, цак, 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 кюрто сеньорита, mucho casi mangue. Quante successe mai te amo signorita, grande signorita, te amo signorita, grande signorita. Да е живо и здраво бебето, да расте с мама, с тати. Хайде, бабичка. Чао. Джани изкара ли? Ами не му карат. Ако разче е на година. Кай бояме гърки? 100 лева. Ама, не живо и здраво. Бабо, чао, скучай. Сатана баба чака тарафене. Мина шаха на ракети на женя колко да? 6:30. 6. Хайде, бездаро, чао, бабо. Thank you.
Thank you.
Тук колко пазара? Майде. 20 лева. A dala čove vezdike. Tavo sasto vesto. I naj, tlačo, čavo. Malo tънки sasto vesto, дълма благослови до тъм. Амин. Спасение. О, халелуя. Само стоя сега се одуша, дори изпрати духа. Боже мой, не спаси от За момент спирайте за малко. Окей? Заповедай. Хвали Бога се, що кажи. Сега искам да благодаря на моя жив Бог. Благодаря му хиляди пъти и нямам думи да изкажа благодарност. Преди 30 години Бог ме избра. Той знаеше пътя, който трябваше да извървя. Дали е тръмлив или щастлив, но аз му благодаря. Защото неговия път е победа. Той винаги дава победа в живота ми. Никога не ме оставил. Никога не оставил домът ми, семейството ми. Той каза, че ще ме благославя, че домът ми ще бъде Аврамово потомство. И той изпълнява своите обещания. И аз му благодаря. Благодаря му, че в тази църква доведах и моите внучета, и моето правнуче, сега и да видя моето потомство. На моя син. Той не ме забрави. Той не ме остави. Затова аз му благодаря хиляди пъти. Най-вече му благодаря, че моите деца са в дома. Благодаря му, Татко Небесе. Благодаря му за всичко. 30 години става, както влязах в тая църква. И Бог ми даде да видя и моите деца, и моите правнуци. Благодаря му хиляди пъти. Бъдете благословени, сестри, които ми подкрепихте и бяхте винаги до мен. Бог да ви благославя, защото моята църква, по-хубава от моята църква няма. Живейте в Божия дом, защото по-добро от Господа няма пъти. Бъдете благословени. Кажи му благодаря. Искам да благодаря на моя Бог, че винаги е до мен и че никога не ме остави. И че ме е дара хубава жена, малко дете. Няма да спрем да го благодаря. И аз искам да благодаря на моя жив Бог за всичко, което прави в живота ми. Халелуя! Слава Богу! Сега какво правя? Умея ли да хващам дебелс? Да не е първото! Окей. Всички ваши деца рожби, потомството на Христос Исус, много народ са минали, много деца са минали, много младежи са минали от тук. И сега и децата им, и децата им. Както тя каза, 30 години вече и вижда плодовете на Святия Дух. Пророкувам в името на Бог Отец и Святия Дух. Нека винаги всякога тая църква да ражда. Там, където няма да дава. Това може да го направи само Господи. Благодарим на Бога, че действително днес в този чудесен, прекрасен ден, ден на слава, можем да представим още едно ангелче пред Бога. Това е чудесно. Има защо. Умолявам всички да положите майки, баби и всякакви ръцете си към Бога. Отче, Владетелю, няма подобен като Тебе.
Ти си Бог над боговете, цар над цареви и слава на слава Боже! Благодарим, че можем отново да представим това ангелче пред Тебе. Нека Твоята ръка да бъде върху него, Боже, пред целия живот, Татко. Знам, че когато Ти благославиш, това е благословено. Не само сега благославям това детенци, но благославям и отробата на това детенци. Да излезе чрез това деца за Бога, за спасение, за хваление, проповедните пророци. Благославя това чудесно мило семейство. Нека винаги всякога да бъдете ни заедно. Това дете да расте и в любовта на Теб, и в присъствието на своите родители. Така един ден да видим и в храма Ти, Боже. Всяко зло да бъде отстранено от него. Всяко изкушение изгонваме в името на Исус. Всяка болест изгонваме. Всяко небесно и земно благословение да почуват върху това детенце. Отче, благодарим Ти, че можем да благославяме една душичка пред Теб. И Ти вече се занимаваш с нея. И ще се занимаваш до века. Нека кажем всички Амен! Заповядай. Вземи си бебенцето вече. Халелуя! Си на малка песен да ги изпратим. Изгубил си ме, слава на Тебе, че не спасил си ме. Аз ще живея за Тебе сега и ще разкажа за Тебе на света. Колко велик е моя Бог, пълен е с милост любов. Аз ще живея за Тебе сега и ще разкажа за Тебе на света. Колко велик е моя Бог, пълен е с милост любов. Алелуя! Днес е ден на слава! Ние благославяме всички народи! Благославяме България! Да няма къщи и място, където Исус да не влиза! Там, където влизаш Ти, Господи Исусе! Пак ще вдишване! Раздвижвай своята си нация! Раздвижвай своя ти народ! Раздвижвай цяла България! Цяла Европа! Молим Те в този ден на истина, да има много души за покаяние, за спасение. Ти ги призоваваш, всеки да дойде пред Тебе. И този, който идва пред Тебе, той ще получи нещо от Тебе. Да изградате е вечен и вечен живот в Твоето име. Казваме мощно Амен. Преди да го словем Душе, благословение на всички. Халелуя! Живея за Тебе сега и ще разкажа за Тебе на света. Халелуя! Колко велик е моя Бог, пълен е с милост любов. Аз ще живея за Тебе сега и ще разкажа за Тебе на света. Колко велик е моя Бог, пълен е с милост любов. Халелуя, халелуя, с милост любов. Колкото да се иска да останеш тук,